Здравейте, драги зрители! Това е моето първо видео в YouTube. Най-вероятно няма да го кача. Днес направих този world или свят. Дървото порасна. И върху едно летящо блокче си направих тази платформа, която използвам за къща. Да. Това ми е спалнята. Това ми е сауната. Извинете за този смях. Съндък. Пещ. И крафтинг тейбъл. Ако някой гледа това видео, моля, кажете програма за редактиране на видео в коментари. Днес ще копаме. Коп. Да търсим някакви айтеми. Но първо трябва да направим още една кирка. Не, няма. Тази ми стига. Хайде, почваме. Това беше брат ми Мангалчо. О, скелет! Капак! Махай се! Уи! Ето така ще почнем да копаме. Хоп. И ще копаме, докато намерим някакви айтеми, хубавички. Съжалявам, братче, но това е за лопата. Така брат ми дава за ръки. Извинете и за тези тъпи смехове. Спрете. Тихо, Ели. Това е умната ми в кавички братовчетка. И така, моля, кажете, ако гледа някой това видео, програма за редактиране в коментари, защото искам да махам някои звуци. Например, този гаден смях. И другия гаден смях. И копахме, обаче забравихме торчове. Стигаме да вземем. По-скоро аз стигаме. Не знам защо да говорихме на езикни числа. Защото съм много умен. Бате! Не, Лиза. Първо ще питам братовчетка да се прави малко на брат. Извинете, отново. Спрете да смеете, моля. Аз ще го качвам в YouTube. Вие, ако искате, справете. Пак се извинявам. Ето малко торчове. Да, ще стигнете. Искам да правим айтемите. Оп. И отиваме да продължим да хопаме. Хоп. Това е стълбището. Много хубаво. Цяло 5 минути го правих. Виждате ли колко е трудно? Защо ви питам? И сега само да видим колко метра сме. Така, няма да има нищо интересно, 100%. Слизам още малко надолу. И опа. Опа, ето свърши бикирка. Сега ще копаем настрани. Моля, изключете звука, като пускате видеото. Не го изключвайте. Да не го слушате. Не го изключвайте. Но все пак по-добре да не го слушате.
Мараза тези братия, братовчетки, някакви там родини. Много пречат. Най-вероятно тук има някакво зло животно, така че малко ще избягам. Животни. Точно. Да, ти. Сложим тук малко оп-оп. Малко коблстоун. То някои хора му казват коблстоун, а не камък. И сега ще направим малка къща около тази, как да го наречем, мина. Капина. Добре, капина. Нещо така. Айде бе. Малко къщичка. Малко къщичка. Малко къщичка. Ако искаш жизнь. Госпожата ми по-български ще ме убие. Защото казах малко къщичка. И нали ви казах, ако някой гледа това видео, моля кажете програма за редактиране. За да мога да го редактирам, защото не става за нищо. Най-много да отвърля в коша. Тук малко сложим кабел. Няма да се случи нищо. Ето така, отиваме да взема една врата. Малко пържолки. И както казах, това започнах този свят днес. Се развих доста бързо. За един час това всичкото. Без мисля, че нямаше един час. Съжалявам, че чувате копчетата, спейсбара и мишката и брат ми и братовчетката ми. Ама такива са роднините. Какво ще да взимам? Врата. Много се извинявам. Сори. Брат. Ето врати. Сега ще ги наложиме. Налож. Те вратели са. Какви? Ето тук така. Ще освети малко точно. Така. Всички врати са на такива. Да, всички врати са ми такива. Защото са най-яки. Кавички. Всъщност искам да ви питам, ако в следващия епизод, ако има такъв ден, ходя на експедиция на някъде, да ви питам на коя страна, само да се кача. Натам. Опа, махай се върху. Натам. Напред. Натам. Напред, назад, наляво или надясно. Тоест, това ще бъде север, това ще бъде юг. Опа, обърках се. Това ще бъде юг, това ще бъде изток и от другото ще бъде запад. И ако искате, ако гледате това видео, в коментари напишете моля. И също напишете програма за редактиране. Защото не дразни тези малките пачета. И тим продължавам да копая само до старата листа. Колко е часа? Няма и толкова. И часа е много странен час. Да е 10 часа и половина. Браво. На вечерта. Не сутринта. Дължи клиентите си. Клиенти. 100% никой няма да гледа това видео. Ти клиенти викаш. Сигурно лайк. Ще има 1000 не лайка. Що има това видео И моля ви, където се прибери моля. с колелото и Ми кажете, млъкни. Ми кажете дали ви е харесала тъпата поредица и дали искате да снимам още. Също програма
за редактиране. Без да ми казвате мокни. О, Моля, кажете Стами, позор, ще е ваш в YouTube. Моля, кажете мокни. Кажете мокни. Нали чухте? Позор, ще е ваш. Моля, кажете мокни. О, айранче. Супер. Моля ви, кажете мокни. Мокни. И като взема този айран... Моля, кажете. Ти ми казваш мокни. Моля, кажете мокни. Аха, като взема айранчето ще потърся още малко и ще свършваме за днес, да видим дали ще ви харесат. Най-вероятно няма да ви хареса, ама нищо. Да се пробвам и аз с тези видеа. Ага. Айранченце. Само едно ли? Само едно ли? А, още. Има ли още? Сигурно ще имаш 200 лайк. 200 unlike. Днес 220 минути. О, още айранче. Та дупка излиза някъде. А, лоша дупка. Сега ще видим де точно излъжа. Айде бе, тъпаничка. Сварила мишката да ми не става за нищо. Дори за коша за бълкот не става. Не обиждай колата. Казва се колата, защото е кола. Мишката ми не виква кола, така че по-добре се смейте. Ха-ха-ха-ха-ха. Моля, кажете. Програма за редактиране на видео. Моля, кажете мокни. Програма за редактиране на видео. Мокни. Ще затворим тук. Мога да изтри видеото. Това видео няма да се изтрие, ще си бъде качено в YouTube. О, е. Ваш позор. На мен въобще не ми пука. Ще направя много. Моля ви, гледайте го. Моля и ви кажете там какво беше програма за редактиране. За да мога да ги махам. И един лайк, само един. Не ми... Другите може да са лайкове, ама един лайк искам. Един. Може и два даже. И сега свършваме видеото, само да се наспим. О, 3 айран. Вие ми носите късмет. Добри ходица. Три, да. Утре може да снимам на брат ми на света. Ако ми разреши, да. Това е много яко. Може да ви покажа даже как се строи. Ако запомним. И отиваме в спалнята. О, само на въпрос. И отиваме в сауната. Спалнята. Не. Спалнята. Спим и качваме в YouTube. Айде, чао.